в кота, за да оцеле. Трябва да водят битка със смъртта. Всеки гледа как нож да ти забие в гърба, за да стигне до върха. Но трябва да знаете, че връх няма. Всичко е една голяма измама. Разберете, че оставате в бездънната яма. Политиците говорят, че ще оправят нещата. Как? Като не зачитат правилата. Всички се борят за злато и пари, и кой да кара по-хубави коли. Разберете, че един ден, когато ви дойде времето, това ще ви е времето, защото нищо не можете да вземете с вас в гроба. Наркотиците просто ви прецакват дроба. Всичко тук, за съжаление, е с нагоре краката. Държавата ни бавно потъва под земята. Скоро някой друг ще ни определя правилата. За съжаление, такава е играта. Хора, вземете се в ръце. Някой трябва на змията главата да отсече. Помислете за бъдещето на вашето дете, как живота ще го повлече. Трябва да се научим да не падаме на колене. Виждам как на улицата просек се моли за жълти стотинки. Всички управляващи трябва да се тъпчат с кубинки.